Така, едно кълъвче на резервния ключ. Така, като го завил. Само го обирам, колкото да мога да фана и другия. Айде, другия го фанах. Стигам да ни се развиват. Така, стигнах ли го? Не. Не сега го стигнах. Така. Едно удължение. И пише NC Hex. 750 Hex. Стига. Ти да видиш. Така. Май така трябва да влезе. Първо тук така. После през него така. И тогава. Че отверка са ми дали. Боже Господи. Не мога да повярвам. Само, че трябва да се оцели. Гад ти ужас. Това нещо толкова часовникарска работа. Ситно. Къде ти ще го оцелиш? Тук трябва да имаш железни нерви. Стегнах го. Стегнах-та. Последна проверка. Да. Добре. Резервния ключ. Тук имам едно на LiTiLock за ключещо устройство. Дет много го хвалят. LiTiLock. Струва една камара пари. И 4 или 5 бяха диска на Глушаев, не мога да го отрежат. Уж. Дали е така, кой ще ми каже? Него ще сложим на такова, на отделно. Така и ще го набуча вътре при другия ключ, така резервно. Да видим с какво се заключва мотора. Да не го крадат. Пак то си го правих допълнително. Те от Германия да го купувах. То си го правих екстра, допълнително ключ. Да, ако изгубя някой, даже и вътре ми сложиха такова чип. За да мога да паля, иначе без този чип, не ще. Само светват лампите и толкова. Боже. Що толкова дребно ситно е? Що така ги правите? Направи го нещо елементарно. За такива дъртаци като мен, дет не могат да оцелят. Някой друга дупка да оцелиш, но то. Така. И тук пише NC 750 Hex. Въобще съм голям фен на NC, бе. Леко става. Тук е NC 750 Hex, тук е NC 750. Какво говориш, бе? Въобще живо да ни бях. Стоиш.